Стълбището. Стълбището по Дарик Радио с Константин Вълков. Стълбището на Дарик Радио нажива от централното студио на Дарик в София. С вас е Константин Вълков. Гледате ни в социалните мрежи на Дарик, на сайта Дарик.бг. Слушате ни, разбира се, наживо по Дарик Радио в цялата страна. Юлиан Вергов. На ти може да си говорим, нали? Здравей. И ние за... първо се познаваме, второ се виждаме за не знам кой път вече. Така е. Вярна ли е тази... че ще е по-възпитано. Да, не, не на ти, на ти. Вярна ли е тази констатация? Питам те на база на разговорите, които тук водих. Те бяха с министра на отбраната Тодор Тагарев, с професор Коста Костов, с Жана Аса преди теб, че абсурда на българската ни реалност е приета от нас. Това е състояние, в което хората са приели нищо да не се случва, нещата да не се получават, приемат го като нещо нормално. Аз принципно съм против обобщенията, така всички да приемаме едно нещо или да отхвърляме, въпреки че е много модерно да се дигат пълчища в името на една или друга идея. Мисля, че повечето хора са го приели, и то не от днес, а от много години насам, още по времето на социализма. Това е някакси насъдено, че това е и друго не може да има. Тоест не може да излезеш в чужбина, не може да слушаш необходимата от теб музика, да гледаш такива филми, каквито искаш и така нататък. Не само каквито искаш, а каквито предлага сферата на културата и изкуството. Така че мисля, че оттам е насъдено, това си останало, че нищо не може да се промени и трябва да си вървим в този коловоз. Но, професор Коста Костов каза, че нивото на протестите ни е кухненско. Кухненски протести. Ами той има нещо много забавно в протестите. Те повечето се провеждат лятно време, когато може си след вечеря. Да след вечер, се срещнеш да. С хора, които не си виждал отдавна, да си обсъдите някакви неща. Така и се появява едно социално общуване, много по-различно от всичко останало до сега. Плюс това знаеш, че утре пак ще си там, пак ще видиш тия хора, може да имаш нещо за ядене. Това е едната страна. Другата страна е, че една част от хората са непримирими към това циклене и желаят нещо по-различно, което е приоритет на младите в повечето случаи. Младите как е редно да реагират, когато се сблъскат с несправедливост? Войствено или не, според теб? Трудно ми е да говоря аз специално от името на младите, но зависи по какъв начин можеш да постигнеш. Тихи революции няма, общо взето. Историята го показва. Но въпросът е на приоритет, какво искаш да постигнеш, а вече как ще го постигнеш, то си идва от само себе си. На твоя терен, ако се сблъскаш с лоша актьорска игра, лоша режисьорска работа и други лоши, недостатъчно добри неща, свързани с твоята работа, независимо дали на театралната сцена, на снимащата площадка, как се справяш с нея? Дразни ли те, как реагираш? Винаги се опитвам да водя разговори, и то тази професия е такава, че не е важен само актьора, не е важен само режисьора, а и вече, зависимо дали си на театрална сцена или на снимачна площадка, вече има много по-голям екип на снимачната площадка, всички са важни. В последния филм това, понеже имаше рекламна кампания и повечето интервюта, които давах, това казах, че този филм се отличава от всички останали в голяма част в екипа, защото екипа беше малък, спретнат и се движеше, трябваше да бъде много мобилен, защото някои от локациите се избираха в движение от режисьора, той си решаваше, че това нещо много му харесва и трябва да снимаме там. И екипа беше много сплутен и много вярващ, освен актьорите и самият екип на режисьора. Така че всяка някаква негова уж приумица беше приемана радушно и тутък си се случваха нещата, което е много важно за такъв тип снимане на филми, защото естетиката на филма предразполага точно това. Химията може ли да се научи да има химия? Не знам. Мисля, че тя си някакси сама си навлиза в или има, или няма. В едно нещо съм убеден, че трябва да повярваш на режисьора. Вече ако той се огелпи,
тази хубава българска дума, понеже говорихме за български думи с теб, ако той се огелпи, мисля, че трябва да се намери начин да бъде спасен първо проекта като такъв и вече на по-късен етап ти самия да не се изложиш. Каква е разликата между това да повярваш на режисьора и да се подчиняваш напълно на режисьора? Водил съм много разговори с колеги, които казват, аз се доверявам на режисьора и го оставям. Виждам, че потъва, но понеже съм по-ангажимент, съм се разбрал и оставям така, което си някакво подчинение. Докато аз търся начини да се случи това нещо, защото слава Богу, последните години се занимавам с неща, които първо много вярвам в тях, заставам с името си и много ми се правят, са ми много интересни. Така че винаги подхождам с абсолютно доверие към режисьора и въобще към екипа. Така че не съм от тези, дето се подчиняват, но търся много изходи от ситуацията, как да излезем и в каква посока да тръгнем. Доста често успявам, някой път не. Но това е изкуството. Лошата политическа игра, не актьорска, макар че някои се опитват и актьорски да го докарват, какво предизвиква от теб, на която си свидетел и сме свидетели? Ами, това е... Благодаря ви за този въпрос. Това е много любопитен момент. Повечето хора казват лоша игра, а пък аз лично много съм впечатлен, особено последно време. Има изключителна актьорска игра сред политиците. Изключително. До такава степен са си повярвали, до такава степен са влязли в изпълнението на съответната роля, че за мен е впечатляващо, наистина. Има висоти на жанра. Държи така и се носят много неща наоколо, които са очевидни факти, ви казвам и доказателство, че това, което той говори, това е абсолютна лъжа, но не, той продължава с пълното увереност. Какви актьорски усилия изисква? На индивида. Все пак той не ползва сцена или снимачна площадка, така че няма особени актьорски изисквания, които, но вярата в образа, това е много важно за актьорската професия, да вярваш в образа, както казва великия Григор Азарян, професор Григор Азарян, че ние трябва да сме адвокати на героя си и до последно да го защитаваме. Тук положението е същото. Най-големите адвокати, не само на своя герой, а и на много други герои, които участват в съответната пиеса. Може би трябва да създадем наградна форма за актьорско майсторство и там. Ами не е лошо като идея, на мен много ми харесва. Наистина мога да кажа, че доста добре се справят колеги от парламента. Трудно ще ни е да стигнем, ако има такива от така наречените режисьори, кукловоди. Там вече може да се върнем на твоя въпрос за подчинението на режисьора. Там е пълно и безпрекословно. Очевидно не се влиза и в комуникация. Дебат, спор или каквото и да е. Абсолютно. Както ти завият конците отгоре, така се въртиш. Кому е хубавото на задкулисието в твоята работа? Защото обвиняват политиците само в задкулисие. Ами задкулисието е нещо много важно в театъра, защото там се случват първо технически промени, които така се нареждат нещата, че като се обърне сцената или се дигне завесите или се премести или има така наречената промяна, виждаш нов свят, който се строи зад кулисите. Вероятно и така и в политиката има нови светове, които се стоят зад кулисите, пък и много от актьорите са на сцената зад кулисите, много внимават, следят действието на сцената, за да могат, когато имат вихо, те да излезат след това на сцената, да захапят от това и да продължат, не, да почва нова пиеса. Изключително важно е, и ако се случи пък и някакъв гаф, да се помогне. И това пространство е невероятно, там се случват много работи. Има ли друга тема от разговорите ни до тук? Има ли културен сблъсък наистина между две Българии, две култури, които са несъвместими? Синтез не може да се получи. Вода и олио. Ами, мисля, че има и то в последно време зае пропаст между двете култури.
и не знам как може да се пуснат първоначално някакви дъски или греди, по които да се минава, и след това някакво съоръжение, което малко или много да намерят допирни точки едното с другото. Много е трудно и смятам, че все повече се разширява тази пропаст, става някакъв Гранд Каньон. Даже в последно време виждам, че поне ми прави впечатление, една част от хората въобще не се замислят над нещо. Нали, това е банално вече, но наистина е впечатляващо как някой каза, някой прочете, някой каза и веднага се тръгва в някаква посока, което е за мен изумително как може така, още повече в този век. Но това не е само България, този век на абсолютна дезинформация, пълен с фалшиви новини. Всеки си пише, публикува каквото му падне, изкривяване на истината, никога не се замисля. Напротив, точно в този момент, в това време, в което живеем, трябва да се замислим за всяко нещо, което не говоря само за негативните новини, а и за позитивните. Не така са хората, много хубаво не е на хубаво. Не трябва да се замислиш това аджиба, дали така. Ти как би се информирал, ако решиш много задълбочено да се информираш, да речем за конфликта, войната Израел-Хамас? Какво ще направиш чисто за себе си информационно, за да си убеден, че си добре информиран? Не мисля, че можеш да достигнеш до пълната информираност. Последно време съм се учавал в тая посока, но като всеки мислещ човек, търся отговори на някакви въпроси. Ами аз съм се ровил доста, разбира се, повече в посока войната Русия-Украина, но и войната Израел-Хамас, също във всякакви социални мрежи, канали, телеграми и така нататък, навсякъде в интернет, всяко нещо, което така периодично ми прави впечатление, не мога да определя точно откъде, но съм чел и много книги на тази тема. Аз затова и харесвам в известен смисъл филма Мюнхен, в друг аспект не го харесвам, защото от това, което съм чел на много места, доста по-сериозно е било положението, но както и да е. Въпросът е, че ти самия трябва да си формираш някакъв мироглед. Аз успявам до известна степен и винаги ме е учудвало как, понеже аз много пътувам в чужбина, имам турнета, почти всеки месец съм някъде в чужбина и говоря с хора, не само българи, навън по разни такива въпроси. И там повече хора, с които съм говорил, рядко срещано е мнението, абе това е така, тук са, това е така и е това е така. И то е ясно, бе, това е така. Докато в България, когато вода разговори, веднага се появят хора, които ми обясняват, особено за... Това е точно така. Пресно излязла новина, веднага се казва, това е така, това е така и то е ясно, бе, това е, то е на това с... Умишлено употребявам такива думи, защото по този начин се води разговор. Това е този на това и, то, и там това. И то е ясно. Кое не разбра? Ама всеки въпрос, който е... В случая става въпрос за война. Как знаеш със сигурност, чия е тая територия? Кога е била? Историческите справки са такива. Има и такива, че еди какво си, еди що си. Тоест всяка... И това казвам без да вменявам свое мнение, просто седим и си говорим. Аз не казвам, не взимам страна, просто разсъждаваме в тази посока. Кой откъде се появил, кой ударил, как ударил, през годините, какво знаем за това нещо. И директно се, много като че ли не си иска да вземем страна. Веднага, на момента, на секунда, да е ясно. И да заявим така. Другият въпрос е, че това става повече така в едни затворени общества. И разбира се, в социалните мрежи вече там избояваме с пълна сила. Даже си се правят и 2-3 фалшиви профила за всеки случай. Ако един не е достатъчно убедителен. И се случват нещата в тази посока. Което е странно. Всички проблеми на този свят могат да се решат според мен. Или поне голяма част с общуване. Още нещо
разговорите, явно така ще ни тръгне, което ми остана от разговорите до тук, че свободата като общество, която ни се случи, не е изстрадана, не е пролята нито капка кръв, тя е спусната отгоре като парашут. Не познаваме истинската причина, истинската цена на тази свобода не познаваме. Заради това имаме и носталгия към миналото и заради това нещата са такива квица. Та, въпросът ми е, един филм, за да е хубав, трябва ли да е изстрадан? Една политическа промяна, за да е хубава, трябва ли да е изстрадана? Ами, хубавите филми със сигурност, тези, в които аз съм участвал, са били изстрадани. Това е вярно, не се бях замислил. Предполагам, че и в политиката има също, защото нали, ние се учим от историята и историята на българската политика, без да съм невероятно сведущ по този въпрос. По-изстраданото взимане на власт някакси като че ли е по-успешно до сега, защото сме свидетели на това как идва някой от някъде, взима цялата власт безпрекословно и нещата не продължават дълго, за сметка на това има стремглаво пропадане. В киното също е така, защото процесът е много мъчителен, много труден, много... То някакси не може да върви. Това не е като да произведеш някакъв детайл, чието параметри са ясни и начин на производство. То винаги се мени, трудно е, не знаеш точно и къде да стъпиш, па ако стъпиш там, дали е верно или не е верно на дадената ситуация. И мисля, че да, трябва да са, така бих отговорил на този въпрос, че трябва да са изстрадани и двете неща, за да, нали, дете се вика, за да поискаш помисли какво си дал, т.е. какво си дал от себе си да стигнеш до там и да знаеш как да продължиш. Снощи четох за едно странно усещане. Авторът беше прехвърлил 40-те като нас. Та, той пише, че си отива онова безметежно чувство, което имахме, като се замеряхме с снежни топки и се спускахме с шейни, ма не защото сме по-големи и не го правим вече, а че дори когато наблюдаваме деца днес, които го правят, се спускат с шейни и се замерят с снежни топки, ни липсва онова усещане за безвремие, което сме имали преди, за светът е станал по-бърз, по-повърхностен, и не се забавляваме на тези малки неща, но конкретната дума негова беше, че ние не използваме думата play, играя. В сериозните неща, които правим, в науката, в политиката, на наш български език може да преведе, да бъде преведен така, че хумор, сатира, игра, това вече е нещо мръсно, като всеки се обижда. Като малки казахме, отивам да играя. Така, да. Не... поне аз и мои приятели, не конкретно какво ще се прави, отивам да играя. Отивам да играя. Или на двора, нали, играя. Но по-често играя, защото не си в двора. А обикаляш махалата за тревожност на твоите родители, която и не беше в особено големи размери тогава, но времето е различно. Това е навсякъде по света. Мисля, че не е било само в България така по този начин. Аз, за да допълня, мога да използвам една фраза от един спектакъл, който аз много харесвам, казва се Неудачници на Иван Пантелеев. Там се казва да правиш това, което искаш и да искаш това, което правиш. Това е най-великото нещо на този свят. Това е изкуство. И аз лично смятам, че правя това, което искам и искам това, което правя. И също с една реплика от този спектакъл и умея да му се наслаждавам. Аз много се наслаждавам на това, което прави, това ми доставя радост и си играя. В буквалния смисъл на думата, не сам, защото така ми е професията, а си играя в самата преподготовка, на образ на театрален спектакъл, на снимачен процес. И не само в професионален аспект, много обичам да играя. Мисля, че непосилната лекота на битието е за предпочитане. Така да кажа. И тя води в отварени по-широки пространства за случването на живота. Тоест,
всяко затваряне в себе си над мушамата с ракия пред лаптопа, за да пиша хейт, е пагубно. Питам те точно по тази причина, колко често виждаш хора, които се забавляват с това, което правят, изпитват наслада, както ти каза, политици, общественици, хора с други професии. Колко често думата игра присъства в работата им, в живота? Не мога така точно да определя, но аз познавам, вероятно се движа в микрообщество, което също е вярно, не отричам, но познавам доста хора, които наистина се забавляват от това, което правят. Впечатляващото е, че познавам доста хора тук, но те са, разбира се, от мои, като казах, микрообщества. Впечатляващото е, че наскоро бях в Щатите и там се запознах с едно голямо количество българи, които дълбоко, дълбоко ме впечатлиха. Това бяха ни усмихнати хора, които тук не много често срещаш по улицата. Да, да, съвсем сериозно. Усмихнати хора, щастливи от това, което се случва. В Англия също бях, наскоро в Великобритания. Там също общуват... нямат пречки, постигнали са нещо. Тоест, аз очаквах да видя, нали, намусени емигранти. Също сателитничени. Да, а всъщност видях изключително умисъвните хора, които общуваха помежду си с смях, с няколко пъти излизахме с тях с изключително лекота, което за мен беше впечатляващо. Нали? Аз съм, понеже виждам как тая държава, там се случват нещата, те по 3-4 часа са в кола, всичко е забранено и така нататък. Противно на това, което беше преди години в Щатите. Но те бяха изключително радушни. И то не защото сме дошли някакви пумпали от някъде, а те самите общуваха по този начин. Ние няколко пъти бяхме на събиране на много хора. 20-30 човека. Всичките бяха така. И на различни места. Всичките. До един. Нямаше един намусен. Автоцензурират ли се за нещо? Не, в изказа си? Те самите. О, не знам. Сториха ми се много отворени към общуване в всякакви аспекти. И не само за изкуство, което говорихме, а въобще за начин на случващото се в България, в Америка. Неминуемо стигаш до някакви паралели и така нататък. Но не ми се видя някой така да се прибере. През цялото време беше едно отворено, съвсем непринудно общуване, което на всичко отгоре някои от тях дойдоха тук по различни поводи в България и ми се обадиха и се видяхме и си продължи нашата, как да кажа, тази хубава българска дума, дружба. Питат ли те някога как се чувстваш, а не просто как си, което е един замесител на здрасти? И ако те питат как се чувстваш, как отговаряш на този въпрос? Ми как се чувстваш? Не си спомням много да са ме питали. Как си ме питат много често, но според мен не е важното самата формулировка на въпроса, това какво стои зад него. Защото много често мисля, че как си? Абе колата ми и почва да си говори нещо. Здрасти, как си? И почва колата нещо. Което значи, той човек въобще не го интересува как съм. А пък, когато има ангажираност в въпроса, а не е просто начин да се започне разговор, защото има стотици начини за започване на разговор. Даже героя на Ярослав Хашек Швейк пише Лейно, казва се Швейк, с надежда да започне някакъв разговор. Така че различни форми на общуване има хората, но това също е много приятно, водиш разговора. Това, извинявайте, това също е нещо много важно към всичко това, което изговорихме. Ако питаме как си, просто за помежду другото, си продължаваме така. А ако наистина се интересуваме от човека, от среща, как е, не говоря за емпатия или за нещо, наистина да разбереш как е този човек и да... Арменците имат едно много хубаво изказване. Цават Арнем. Не съм сигурен дали правилно го казвам, Цават Арнем. Моля да ми извинят арменците, ако не го произнасям правилно. Но това е фраза, която откакто я научих, страшно много ми хареса и стана много лична за мен, въпреки че нямам арменска живика. Цават Арнем значи вземам ти болката. Което, предполагам го знаеш, което много, много, много важно в общуването. Обнадеждаваш ме, защото
не знам дали ще го прочета, не мога тази дума да я прочета, макар ще стана дума на годината, unshitification, или там, както се чете, което означава бавното западане и деградиране на социалните платформи, Facebook и Twitter. Но като стана дума на годината, пък хората казаха, че да, те деградират, но пък деградацията, която наблюдавахме и наблюдаваме в социалните мрежи, всъщност се разпростира в живия живот, в нашата работа, в нашия свят, в нашия личен живот, в политиката. Та малко ме обнадеждаваш с тези си срещи, че това не е така. Това е... Връщам се в началото на темата с обобщенията. Това е начин от хората, която виждам. Другата част не знам как е. Колко е по-малка тази, колко е по-голяма, също не знам. Не съм сигурен, че тези социални мрежи могат да западнат. Не съм сигурен в това, което казваш, че да, дума на годината, но не мисля, че има някакво развитие. Това, е, да, това са платформи, които дадоха възможност на всякакви хора, които никога не са били чути, да бъдат чути. Актьори, публиката се качи на сцената. Всякакви хора. Всякакви. Да могат да изявят своето мнение. И ако пък някой влезе в диалог с тях, става вече вълшебно. Осмислят се нещата. Независимо какво си написал, няма никакво значение. Защо умни хора се връзват на това и влизат в диалог? Говорил съм с за мен доста такива умни хора. Казвам, защо го правиш това нещо? Ами не издържам. Ама викам, какво не издържаш това? Не е сериозно просто. Някой нещо написал, казал. Даже когато аз видя нещо такова, забаквам и се чудя как хората могат да искат да реагират. Аз забаквам. Они да ми показаха един приятел. Вика, виж, някаква жена. Ама викам, фейк ли е? Не е фейк. Как разбра? Ми нещо там имаш. Някаква жена, която написала, че най-хубаво да отидем при... да се съберем, да отидем при Митрофанова и да я помолим да Русия да обяви война на България. И да умрат там колкото трябва и да се случат нещата. И аз... Не... Тук не говоря за... Не говоря за... за Русия, не говоря за Митрофанова, не говоря за Украина, не говоря за Израел. Говоря, че на някой човек му хрумва, че е най-добре да има война. Да умрат тия, които очевидно тя не е съгласна с тях. Независимо, че при война... Така. Мармаладират всичко, както се казва. Това е изумително. Това е знаменито нещо невероятно. Как може да ти хрумне да напишеш такова нещо изобщо? И ето, аз не бих отговорил на такова това. Нямам думи просто. Относно новия филм "Уроци по-немски", как един човек... Първо, кога един човек има нужда да се отърве от миналото си? И защо да го прави? Когато реши, че миналото трябва да си остане в миналото и за да вървиш напред, трябва да вървиш по скорено различен начин. Може да вървиш и с миналото, никой не може да се отървеш от него, но да не продължаваш да топуркаш в строя и да търсиш нещо ново. А кога точно е, когато го почувстваш. Лично аз съм го почувствал на един по-ранен етап, в случая героя Никола на по-късен етап. Мисля, че няма рецепта за точно в кой етап от живота ти е хубаво да смениш от втора на трета предавка или обратното. Има, т.е. няма възраст, на която е окей да търсиш промяна. Но мина ли ти такова нещо през главата, за мен си мислиш човек. Тоест, имаш потребност да ти се случва този живот, а не просто да вегетираш. Няма възраст, казваш. Мисля, че не. За една държава има ли възраст, защото 89-та, ако приемем, че нашата нова посткомунистическа държава е на 34 години, нали така 89-та, да. Какво време в живота е? Това е минало и можеш да се отървеш от миналото. И как се отърваваш от него, ако решиш, че нищо не си направил, или си сгрешил, или си поел погрешен път? Да не спираш да опитваш, това също е част от
идеята на филма. Много е важно да не, да не, когато вярваш в нещо, да не спираш да опитваш всякакви такива пречки. Въпреки че след 89-та година много хора, живота им се промени, разбира се, без самите те да го искат, и много от хора рухнаха, не можаха да се изправят, не можаха да продължат в новата посока, не можаха да потърсят нещо друго или с това, с което се занимават, да го дигнат на едно друго ниво. Това ги затисна и съсипа. Познавам доста такива. А пък ние някак си, както казва Валери Петров, кретаме, бутаме. На колко години е режисьора Веснаков? 37. Тогава беше 3-4 Христова. Що за режисьор е? Така не се пита пред хората такива въпроси. Не, не. Сега да казвам, че е изключителен режисьор. Добре, така, тогава така, ще питам. Как критикува и как поощрява? Така, така, това ще я да говоря. Няма да говоря що за режисьор е. Любопитното е, че той много бързо въдворява. Той не се налагаше. Пак се връщам към екипа. Те бяха толкова стрикни и съпричастни към процеса. Но по принцип, понеже съм снимал и други неща с него, много бързо установява тишина на терен. Съвсем леко. Почти не му се чува гласа, което твърде любопитно. Има една режисура, която е направих дълга пауза, защото и аз се радвам на себе си. Като говоря за тази режисура, ще обясна какво имам предвид. Той режисира в движение. Има много сцени, които са без текст. И той режисира в движение. Камерата върви с мен и той разказва какво се случва. И тук баща ти еди какво си, майка ти еди какво си, пък не знам си какво си. И ти играеш това на момента. Което си дадох сметка, че след като, защото доста хора ми се обадиха възхитени от филма и ме поздравиха, безсрамно мога да го заявя за моята игра. Сега си дадох сметка, че всъщност аз, той след като ме е режисирал по този начин, това се е получило, аз съм един вътрешно пластичен актьор. Току-що го установих. Ето виж колко е хубаво да си общува двама души, може да научиш много неща и за себе си. А не открити от сега, разбира се, но отдавна хора. Кажи ми една критика към теб на Веснаков по време на този процес. Той няма критики, не казва това е тъпо или това не става, казва направи го по-така. Няма. Тоест, това е градивна критика. Да, не се занимава, това е хубавото, че той не се занимава с това да. Това не става, защо го направи така. Просто, да, и сега по този начин да го направим. И ако там имам аз някаква мотивация да свърша нещо по един начин, говоря с него, обсъждаме го и за около една минута стигаме до. Тогава, като те хвалят за филма. Което между другото, само да извиня, че те прекъсвам. Орлин също, Орлин Ръвски, освен колегите актьори, с които има общи сцени, но когато на една сцена имаме някакво различно виждане, Орлин също доста адекватно, като операторите по принцип си гледат картинката, но доста адекватно взимаше отношение и решаваше такива проблеми. Те процесът беше изключително, както вече казах, тежък, но много приятен, ползотворен и но много ползотворен. Неща научих. Да, ползотворен като, също харесвам тази дума. Като резултат е такъв какъвто е. И ако те питат, добре де, кои са трите съставки, за да може един български филм да е добър, какво ще кажеш сега на база на този опит конкретно? Три ли са? Добре, три за заглавие ще стои по-добре. Добре. Юлиан Вергов тире трите съставки. Но да не е отговор, всички знаем кои са трите, но че са три, но не знаем кои са. Добър сценарий, изключителен екип и приличен актьор. Ами защото добрият сценарий слага ние основи, не казвам изключителен, добър сценарий, който слага една интересна история, ние основи. Изключителният екип. В екипа вкарвам и режисьор, и оператор, и всякакви други длъжности. Те в техни ръце е да надскочат сценария, а приличен актьор да го изиграе. Въпреки, че отварям скоба, винаги съм твърдял и ще го твърдя винаги, че е много важно
актьорът да не е изпълнител. Актьорът е творец. Тоест ти трябва да твориш на сцената. Режисьорът ти казва какво искаш. Ти му казва, стигнето някакъв консенсус, но ти трябва да го сътвориш, това да излезе от теб. Важните неща са, много важните неща в тази професия са начин на мислене и въображение. И ако ти си просто изпълнител, нямаш нужда от тези неща. Просто си добър, пластичен, както вече споменах, който изпълнявам режисьорските указания. Последно, така ще попитам, какво хубаво и се случва на България тези дни? Ако тези господа и дами от Великобритания, от Щатите, те попитат. Виж какъв хубав въпрос. Поредният такъв. Ами хубаво, времето е много хубаво. За мотори. Да. Въпреки, че от друга страна не е много хубаво, защото това не е нормално по, в тази част на годината. Ами, хубавото е, че пак се разбуниха духовете и пак ще се стигне до нещо, вече не знам какво е, дали ще са нови избори или някакво ново случване, но винаги съм казвал, че ние живеем в изключително интересно време. Трудно, тежко, но изключително интересно. А от какво ти е скучно тогава, в това интересно време? На мен никога не ми е скучно. Юлиан Вергов, подарик, благодаря ти. Дарик. Дарик.